Здравейте, попинчани и община Панагюрище. Показвам ви моста на изхода към Панагюрище. Зад моста има няколко къщи. Въпросът е как да минат хора или пък, дай Боже, млади майки с деца, откъде да минат към онзи край. Няма никакви странични тротуари. Човек трябва да излезе на главния път, за да премине, което е абсолютно безопасно, нали? Ще продължиме по-нататък. Ето още една улица, квартал Чучура, от главната надолу. Може да си представите как могат да минат колите от тук. Продължаваме. Също разклонение от Георги Бенковски, Хан Аспарух. Виждате се. Тук продължава улицата нагоре. Какви ендици. За талиги, за коне става. Благодаря. Ето също улицата до Хан Аспарух. Това е за днес. Ще продължим по-нататък следващите дни. Хубав ден!